аз поех много въздух, той по време си като не е слаб. Назад това да Пълен въздух, не е друго. Намисли си желание, намисли. Той си е намислил, оставете го. Нема нам. Да Намислил си е също една седмица. една седмица е Аз за повече. мен си нищо повече пожелавам на тия присъстващи, дето му омъжили, да му надминат с седмицата и да стигнат до 2 седмици. Най-малко. Благодарим ти и ти да... Абе, ние ще поживееме, па. Аз моето Ти са... може. Ама и ти да си жив и здрав с Ама нас. аз Моля, моето вуйке, са си здравна ние жена. да правим по 80 и ти да си жив и здрав да дойдеш. Люби го, Батя, слушай, не ме да верно. слушай сега, това са хората, дето най-много те обичат. Уредил се от И аз всеки. най-много ги обичам, аз не съм Отевани, поканял отевани. неко цигани и него брат. Слушай сега, това на Тамира е българи много са наши. стара, заедно сме дето. От Теменушка и от Милчо много хубава завивка, от Цеца и от Васка и от сестра ти един пълен резервуар бензин, Залива, да ще жони се цел залива лето сам. зарива. Не се изпиш по мене вече. Ма вие ще го скъсате. Нали? Да не се гоните. Я като си лекаш сам си лекаш. Чиста работа. Да си е чиста работа. Си опетете как... Стара. Ти жълта, те си град да спите по-отделно спите. Аз не съм ги взимал, бе. Тя ги взима. Да спите по-отделно. Мика. Я да режем торта сега. Представям, да снима ли я вече? Той е клип. Той ги праща в Англия, той ги праща в Гърция, той ги праща Емика. при всички близки и тия само викат, о, Ами виж какво, толкова него да се разкажем, то си е Ме безпредметно. разбира се. Всички разказвате утре кой къде О, отива. прокарах да го измисля това с тия компютри. Да бе, Ивани, не може да скриеме нищо, бе.